Здрасти хора, аз съм Супер Бой Бъра и днес играем Clash Royale, част втора. И първо ще направим един малък чест опенинг, като започнем от слабите честове, като фри честа. 47 голд, 5 кенона, 1 барбелен хът. Това е. Така. 46 голд, 2 джема, 5 миньон харта и една мини пека. Добре. Сега да преминем към голд чест. 138 голд. Едно инферно тауър, един бомб тауър, 9 тесли и 9 спир с гоблина. Те са добри, мога ги апгрейда. Да, за 6 лева. Но както да е. Това така, 9 така, 11 тесли, 16 кенона и една рейр карта. И това ще от чест опенинга. Очаквайте след няколко часа атаки и чао.